Махни ми с ръка, когато съм готов. Здравейте, приятели! Казвам се Чавдар Христов и съм вице-президент на КНСБ. Подкрепям кампанията, разбира се. Искам да споделя с вас една крилата мисъл на един чех, журналист, публицист, който беше убит през 1943 година в един берлински затвор. Написа книгата, репортаж, писан с примка на шията, и в тази книга написа знаменитата фраза, която звучи и до днес. Хора, обичах ви, бдете! Бдете и вие за правата си, за трудовите си права, за гражданските си права, бдете за правото си на синдикално сдружаване, бдете въобще за всякакви ваши права. Борете се за тях, защитавайте ги. Успех ви желая в тая борба. Напред и само напред. Без борба няма победа.